Ха-ха, изненада, дами и господа, Сауди се продължава от друго студио. Нищо шокиращо обаче, това е спортното студио на нова бродкастинг груп. Може би сте свикнали да го гледате и мой доскорошен чест дом за футболните ни студия. Истината обаче, че тази седмица не започва, едната седмица, разбира се, европейското първенство по футбол, а нова бродкастинг груп ще излъчи всичките 51 матча. Много студии на програма от тук и за това в следващите минути ще си говорим за това, което предстои. Доста нови неща в студиото за това след малко. А, ще ви покажа и ще загаднем за част от нещата, които сме подготвили а, от следващата седмица на 10-ти откриването. Един месец Европа ще бъде футбол, в Франция, еврофиналите а, ще бъдат отразени, надявам се, по най-качествения начин. Затова сега ще си поговорим, чакам всеки момент и Мира да дойде тук при мен в студиото, за да и покажа, да се похваля какво сме подготвили. А, казвам добро утро и на Георги Драгоев, футболния коментатор от екипа на, на Нова и Диема, който ще бъде един от нашите хора на място във Франция. Жоро, добро утро. Добро утро, благодаря за поканата. А, един от емблематичните гласове в футболния коментар у нас а, не е първият и голям форум. А, Жоро, ето е Мира вече при нас. Мира, чакай, Жоро, и да съжалявам. Каза изненада, всъщност. Изненадата е Изненадата е... съм в спортно студио, това <сълт> е <сълт> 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 Кажи ми, обаче, така като погледнеш <сълт> на <ти> ли харесва <сълт> на <ти> <сълт> е <сълт> приятно. <сълт> много е интересно, о, много е приятно и искам всичко да ми разкажете. Дай да започнем от Георги. Георги Драгоров е човек, който няма да бъде тук, ще бъдеш Георги в Франция. Ти, Иляна Енев и Димитър Тренев сте нашите Точно хора така. там, като коментар. След малко за студиото, а, не Нетърпелив ли си вече? На десети откриването? Разбира се, да. Разбира се. Така с страхотна тръпка очакваме началото на, на турнира. И аз и всички останали, които ще бъдем там. Пък и както и всеки един човек, който обича футбола, разбира се. А, всъщност, може би специалното на... И това има връзка с това, че Емира е тук между нас. Специалното на такъв тип турнир е, че те всъщност са събития дори не само за, така да наречем, хардкор аудиторията на, на футбола, но но дори за, за абсолютно всички на практика. Да, футбол е социален а, феномен. Подготвили сме обаче много богата мира футболна програма. Не случайно ми се иска сега да, да покажем на зрителите и по-голяма част от студиото. Ще се разходя малко, за да видите, а, че след тук са няколко. А, естествено, а, три сериозни студийни програми. А, имената са тематични. Говорим за дежавю, говорим за матине, говорим за срещите ни с футбола през този месец. Всеки ден, в който има футбол, ще имаме излъчване на живо. Разбира се, партнираме си с Българска национална телевизия. Няколко думи за това, което предстои като часове на матчовете ми се иска да чуем и от Жоро сега. По три мача на ден в началото в груповата фаза. Нали така? Два или един от тях на живо, останалите на запис на нашите канали. Точно така, обичайните часове са един следобеден, един вечерен, един късен, да го наречем така, 16, 19 и 22 часа. Това разбира се, когато все още има мачове в груповата фаза, в последствие, когато турнира навлезе в същинската си част, т.е. в фазата на елиминациите, да го наречем по този начин, тогава вече ранните мачове ще отпаднат от програмата, но а, трябва да подчертаем, че, както самия ти каза, действително ние ще партнираме с Българската национална телевизия, но дори тези мачове, които няма да излъчим на живо, пак ще бъдат в, в нашия ефир, ще, ще бъдат излъчени на запис. И така че наистина, абсолютно всяко едно събитие от uh, Първенството ще бъде в ефирия. Предполагам се с uh, интересни коментатори, с любопитни гости, с uh, uh, звезди от футболните терени, <сък> нали така? Точно така. Те ще бъдат тук на нашите места в, в, в това студио. Пък ние също е екипа, който ще работи на място във Франция, ще се опитаме по същия начин да uh, направим интерес на Освен разбира се, че ще изкоментираме част от мачовете от uh, там на живо. Това е юридиче ще да. имаме и оператор там, който ще, Достатък, ще да. може демо да, ви, да виждаме картина от там. Мира Карах, теб и нашите зрители на рандеву, това името на основното ни студийно предаване. Виктор Врачев и Пепи Виденов за колегите, които всеки ден ще правят тази програма, час преди началото на, на всеки двобой. В Дежавю ще видим обзор от деня в Матине пък допълнителни репортажи около това, което се случва във Франция. Във Франция, между другото, днес, Мира, да ти кажа, да продължава, освен пороите, наводненията, повишеното ниво на река Сена. Голямата тема около това европейско правенство е сигурността. След атентатите в Париж през ноември, Буквално всички си. Да, френските власти обявиха, че всичко е мобилизирано там за евро 2016. Точно така ще ти кажа само няколко цифри, за да не объркам нищо. 77 000 служители на а, вътрешното министерство в а, Франция са ангажирани. Говорим за 2500 пожарникари допълнително. 300 сапиори. Всъщност то не е падал а, така а, Кода за сигурност за Франция от атентатите да, да. няма да бъде извален сега за европейското. Специалните зони, които са подготвени за феновете, които а, нашите зрители сега виждат, а, ще бъдат с малко по-специален контрол. Жоро, ти си бил на такива събития, но никога не е имал подобно, подобно притеснение чак в такива мащаби, когато няма мачове в зона като тази, например, по Тайфовата кула, която е най-голямата, на нея събират 90 000 фенове, а, няма да бъдат допускани хора, защото става много лесна цел за атентати. Изобщо това е една от темите. Надявам се обаче, че следващата седмица ще ви покажем и още някакви интересни неща. Uh, и в си, и в сутъчния в здравей, България ще има много неща, около е И да кажем, че това студио, в което се намираме ние в момента всъщност има почти на ограничени технически възможности, така че зрелището ще бъде още по-зрели. Да, и го ще ви покажем нещо изключително. Представете си, както седим ние тук тримата, ето тук да се появи Кристиано Роналдо, например. Или Уейн Руни. <laughs> и да или да ни е здрасти стадион, на български. Да, или пък да се стане просто ето така. Всичко <laughs> това в студиото uh, на ново бродкастинг груп за Евро 2016. <laughs>